Да бъде молитва за благоденствие. Нека светът да замлъкне от болката, която дълбоко във всяка душа свисти. Нека негативността да бъде измита от водата, изгорена и изпепелена от огъня, отнесена далеч от въздуха, от вятъра, абсорбирана и преработена в чиста енергия от земята. Нека елементите в нас и отвън претворят всяка същност, мисъл, чувство, емоция, усещане, които не са синхрон с божествената първолюбов, с божествената премъдрост, с божествения промисъл, с божествената вяра и надежда, с божествената светлина и озарение. Призовавам цялата сила на духът в мен, мощта и величието на добрата воля и най-съкровеното във всяка една душа да се събуди и активира, да се разгърне и разрасне, да се предава и приема с радост, с любов, с всеприемане и разбиране, с съчувствие, с добронамереност, за да се пречистим и просветлим отвън и отвътре, в дух и в тяло, за да забравим, простим и се покаем, за да се избавим, спасим и освободим на време от всичко, което ни пречи да бъдем Бог, да бъдем едно свещено цяло, да живеем в мир, хармония и благоденствие, далеч от злобата, завистта и жестокостта, в един свят на съпричастност, любов, нежна загриженост и доброжелателност. Да бъде сега и завинаги, във всички измерения и вселени, в името на Бога.